истински пазител на народа си. Още от ранна възраст той бе заобиколен от разкош, но никога не загуби усещането си за отговорност и дълг. Вместо да се отдаде на капризите на дворцовия живот, Артас пое пътя на паладините, свещени войни на светлината. Обучението му бе поверено на самият Утър Лайтбрингър, един от най-великите шампиони на човечеството. Под негово ръководство Артас не само усвояваше бойното изкуство, но и духовните принципи на добродетел, състрадание и справедливост. Сред малкото хора, които успяваха да надникнат зад сдържаната маска на бъдещият крал, бе Джейна Праудмор, млада магиосница от Даларан. Тяхната връзка бе изпълнена с нежност, амбиция, мечти за един по-добър свят. Макар пътищата им често да ги отвеждаха в различни посоки, те споделяха една и съща цел – да служат на Азерот с чест и доблест. Артас